И още от света Гърция въведе нови изисквания за отдаване на имоти под наем, за новите правила и засягат ли те туристите, които търсят квартира, разказва Светлана Склирис. В Гърция само през юни 241 835 места или рекордните 1 милион 60 848 легла са били резервирани през онлайн платформите. Една от причините е по-изгодните цени. Пристигнахме днес в Атина и да, вместо хотел резервирахме малък апартамент в вила. Гръцката държава вече забрани издаването на нови разрешителни в някои централни квартали на Атина, като част от мерките за справяне с жилищната криза. Но и за да тушира недоволството на хотелиерите, които се оплакват от загуба на клиенти. Част от новите условия са имотът да е със статут на жилище, да има естествена светлина и добра вентилация и климатизация. Христина Цекова отдава апартаменти в централни райони на гръцката столица вече 6 години. Казва, че е спазила новите изисквания. Пожарогасителите са едно от новите изисквания, удостоверение от електротехник, детекторите за дим, климатизация и вентилация и телефона за спешни обаждания, както и аптечката. Така за туристите в Гърция вече има гаранция, че няма да попаднат на квартири без прозорци, без климатици или със съмнителна хигиена. За BTV новините, Светлана Склирис.